Здравейте, мили хора, аз съм ЛСДка и продължаваме с Skyrim. Тази така невероятна игра, графика, геймплей, всичко е изпипано до последно. Почти нямам забележки, като изключвам от време на време бъговете, които се появяват. Но преживява се, да, определено се преживява. Мисля да отида да видя дали мога да си апгрейдна малко бронята. Тоест дрехите, които носят, те не са броня, някакъв вид ризница са. Да видим дали ще имат кожа вече. Ева как е. Да, да. Трябва да се предпази. Ледър, добре. Добре. Така, нека да апгрейдна. Как е? Аха, пощалена. А не пощалена. We will pay for any information regarding her location. We are not welcome here in Whitecroft. So we will be in Rorikstead if you learn anything. It's none of your concern. All you need to know is that we're paying for information. Добре. If that doesn't interest you, feel free to walk away. Ето и новата мисия. Работната маса. Крафт. Добре, бронята вече ме е доста по-добре. Нека да видим какво може да измайсторим с тези кожи, които имам. Качихме левел. Имам още много вързанки. Но това още не ни трябват в момента. Тук има още кожа. Но най-вероятно няма да имам пари да я купя. Welcome to Warming. Blades, helmets, pretty much anything to suit your needs. Така, нека да ги продам тези неща. Добре. Нямаме повече парички. Нещо, което мога да продам от тук. Не. От тук. Ето пак така се получи. Ето, пак така. Аха, добре. Има кожа, но в момента нямам пари за нея. Така, нека да увелича малко звука на говора. Да се чуват малко хората. Намали ги доста, защото забелязах, че не се чува много на видеото. И сега това ще е новата проба. Да, има малко неуредици, докато се нагласят нещата. Но всичко ще се оправи. Серия 1, 2, 3. И всичко ще е наред. Така, нека да видим къде трябва да отидем. Някъде тука. Аха, ето къде трябва да отидем. Да открием другия град. И Ивастийт. Или както се чете. Добре. И пътя може да минем през някоя гробница. Идваш ли с мен, приятелко?
Няма я. Трябва да изчакам. Ще ми настигне. Или другия вариант е да манипулирам времето. Добре. Само че искам да е огън. Тичкаме. Тук ходим. Имаше и клави за бързо тичане. Наколкото спомням. Но може би трябва да стигна до него. Защото така ще се придвижвам дни наред. Дни! Много бавно се случват нещата. Трябва да сме от тази страна на реката. F5. Да не забравяме нещо много важно. Кожа. Ще шием. Къде е моето момиче? Ето е там. Това тя ли? Тя е. Претичва. Я да видим тя какво има в себе си. As my thane, I'm sworn to your service. I'll guard you, and the Jarl has recognized you as a person of great importance. The title of thane is an honor, a gift for your service. I am sworn to carry your burdens. В руката нищо няма. Лошо е да облечем в някаква броничка да си има момичета, че не са много добре нещата така. Имахме друг квест. За него излиза ли? Не. Не излиза за него маркер. Няма значение. Тичкаме. Събираме листенца, защото те също могат да бъдат продавани. О, подари ли ме, нещастник? Не ме убивай. Как ме уби с дръжката си? Това не е възможно. Добре. Вдигнах ни воле, докато ме убиваха. Така. Тук имаше вълк, си спомням. С един удар. Даже не ме е докосна. За сметка на онзи скевенджер. Добре, клякаме. Вадим лъка. Бягаме. Добре, лошо. Но се лекуваме. Излекувахме се. Сърч. Всичко взимам. И... Не, къде беше? Да. Така. Какво
По-скоро тука. Аз нямам шлем. Как си ги слага тя? Само секунда да разбера как ще си ги сложи. Еми явно сама трябва да прецени дали ще си ги слага. Ще дам това. Така. А, аз го сложих. Не искам аз да го слагам. Е. R. Добре. Ето и тя вече има шапка. То. Всички сме нагласени. Нека видим тото какво е оставил. От някъде звучи Нимрута. Искам да го взема. Та обикновено се е тук по бреговете. Пъстървичката как подскача. Къде звучиш, бе, досадно? После ще търся тебе. Айде! Така, нека видим тук какво е направил тоя пич. Уу. Интересни неща. Ето какво има. Нищо ценно. Нищо ценно, освен стрелите. Така, нека да сменим лъка. Така, не. Направо и темс. Weapons. И къде отиде? Ето го. Невероятен. Q. И ставаш две вече. Така, можехме да махнем... не. Тук. Ето това. Добре. Така, и тичаме напред. F5. Добре. О, тук ще има камък, от който ще получим някакви магии. Айде, вълче. Опитай пак. После. Не е нужно всеки път да пълзя. Табелка. Добре, на правилния път сме. Тук горе има нещо интересно и ще трябва да им да го вземем. Само да събера тази китка. Вещи са шима, тук аз съм сигурен. Която ще трябва да има шока на ряпата.
F5. Все още няма никой. Бягай. Сега ще извика някой да се даде. Лошо. Добре. Айде некромансър. Получи от новобранците. Много интересни неща. Така. Нека да претърсим на некромансърката. Добре. Добре. Всеки един възможен момент да тренираме някое умение. Ето, вдигнах ниво. Тук няма какво друго да се намери повече. Нека да видим какво ще вдигнем. Този път ще е стамината. Не, кръвта ще. Пак. И... нека да намерим... One Hand Weapon. За арчери колко ми трябваше? 20. Нека да го направим 2. 40% damage. Супер. F5. Лошо. Натиснах грешното копче. F6. И сега ще трябва да преиграя отново. Не е зле, като идея. Така, тя ще ме види. Нека да видим как да го направим без да ме вижда. Няма мърси. Опитай пак. Опитай пак. Ето, вдигнахме ниво. Не, не, бягай надолу. Сега и аз трябва да дойда. Теб ще вземем, както вече се разбра. И сега пак трябва да заобикарам от някъде. Получи е направено така, че да не те притесняват разни скали и от време на време всичко взимаш и минаваш. Добре. Още е, че не взехме. Така. Нека да вдигнем левела. Хелф. F5. Този път натиснах правилното копче. Има леки неразбори, докато свикна с играта. Но сега се разцъквам някакви менеджери. И докато се върна в RPG-то, ми трябва малко време. Ако ще има нещо зловещо, най-вероятно. Да го видим къде е. Светулки, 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 още една. Къде се е пеперутка, е това? Не е светулка, добре. F5. Попреклякаме тук малко. Не, може би те са от нашите. А това е кемп.
Stronghold. If you know any true sons and daughters of Shadow, dobre. Tell them to head to Windhelm. Da se znaje, če je tuka. Da сега ще пропусна да се присъединявам към който и да е. Идва Каки с мене. Те големите великани са много добри за качване на левел. Но не съм много убеден, че мога да се справя в момента с тях. Нека да видим тази лисичка, дали ще може да я вземем. Не. Къде си лисички? Ето е лисичката. Много е бърза. Няма ли да спреш на едно място моето ловиче? Не, не иска. А докато е в движение, ще ме трудно да оцеля. Не чак толкова. Но е кожа. Добре. Връщаме се в тичащия ход. За тези великани малко ще задобре и тогава ще се върна за тях. Защото имат доста интересни бонуси. Докато искам да се докопам. О, тук ще е интересно. Да, да, да. Как лякаме? Защото не ги знаем тези младежи откъде ще почнат да изкачат, но със сигурност... О, каква луна! Много ме бъркаш, моето момиче, като ме наблюдаваш, Харвест. О, не трябваше да я нападам. Айде прибие, добре. Може би не трябваше да я нападам. Ойо, още идват. После ще проверя първо да унищожа този, който стреля. Оп, грешка, къде се заврях? Къде съм? Умри, гад мръсна. Сега ще умреш тука. Падна чак долу. Как лякаме, вадим лъка и пробваме да видим какво ще стане от лъка. Ей, как мръдна в последната секунда. Добре. Фляс, голям изстрел, голям изстрел. Отново. Айде, Лидия. Пазим момичето, че често пъти умира. О, айде. Тук какво има? Нищо интересно. Картофки. Ще ги хапваме и сурови.
Тези неща връщат кръвта в много важни моменти. Така всичко обрахме тук. Някои пък ти доставят стамина, което е също голям бонус. Тук всички тези бъчви. Важни са храната. Много е важна храната. Така, тук нещо интересно. О, добре. Нека да направим... F Q и това става 6. Добре. Надявам се всички да съм избил, защото тичам доста смело. Добре, тук имаме да тренираме алхимия, нужната маса. Нищо интересно. Тук понякога качваш ниво, докато четеш тези книги. Няма да чета всяка книга, която ми попадне на пътя. Добре, ето го искрина. Продължаваме напред. Още един скрин. Ти какво имаш, приятелю? Уу, Firebolt! Да! Това ще го прочета. Тези отвари са много полезни, така че взимаме всяка. Ето, добре. Родни бе, кака. Аха. Айде, дай. Да видим какво се вижда от тука. Оу. Оу, фак. Какво е това? Добре. Не прави повече демидж от моя, обаче взима и от магията. Няма да го използвам за сега, тъй като те имат определен живот. И като му изхъбиш магията, която е използвана за да извършва някакви чудеса. И пак трябва да го зарежа с душа от камъните. Тъй като все още нямам това умение, не знам защо не си го купих от моя мил приятел магиосника. Така, някой падна в реката, да видим тук какво ще намерим. Къде то падна ли? Ето го, мисля. Спирам да събирам железни стрели. Че няма какво ги правя, а и не са много скъпи за продаване. Продължаваме да тичкаме нататък. F5. На правилния път ли съм въобще? Да. Това би трябвало да е пътя. Далечко е. Конче трябваше да си взема от някъде. Нямам пари за кон обаче. Продължавам да обирам растеница. После се продадат скъпо.
Тичкаме, нещо притича там по полянката. Още една лисица. Ех, изтървах я. Лиске, къци, къци, къци. Пак я изтървах. Какво е това да се пързаля тук? Странно. Те робите ги взимам всеки път, защото тежат само кило. Ах, не можах да я хвана. Ей, стига си бягала, бе, Лиске. Няма да стане. За съжаление, пътя загубих. Приближаваме. Каза, момента пропускам разни... О! Кой нападна? Не виждам какво нападаш. О, голям паяк. Абе, не стреляй по моята приятелка, бе. Идваш ли? Идва. Бърз харвест, докато дойде паяка. Кой знае откъде ще ми изкочи сега и ще ми изненада неприятно. Тука трябва да е. Добре. Само беше на паяка. Бързи, смели, сръчни. Не много бързи, но се получи. Сега не търсим някакво изящество и красота в изпълнението. Въпреки, че добре би било. Почти стигнахме. Тук какво има? Добре, тук ще е за някоя... катакомба. Много ме блазни да ходя ръчна. Да видя какво има вътре. Там може да има бандити, обаче. Не, няма бандити. Айде да се махнем от тук за сега. После ще се върнем. Убеден съм, че имаше копче за скоростно придвижване. Аха, вика. Още е слабичък. Тук някой притича в тъмното. Хм. Идваш ли как е? Айде. Не мога да се сети как беше. Тук има замък, който е с магиосници най-вероятно. Все още. А, в грешната посока отивам. Или не? Не би трябвало да е грешната посока. Зайче байче. Къде е сега? Реши го намеря. Не бе. Къде е зайчето, байчето?
Any ability bite ostana. Quota. По-бързичко, че да изчезнем от тук. Не става така, как си мислех. Оп, вълци. Айде. Рес! Даже не е в главата, странно. Така, Controls. Добре. Sprint е out. Я до сега се придвижам бавно ли, бе? Need something? Now come along quietly, and we won't have to get rough. Mm-hmm. We're looking for information about a woman, a foreigner in these lands. She's a Red Guard, like us. We believe she may be hiding in Whiterun, but we're checking everywhere to be sure. We're looking for information about a woman, a foreigner. Brother, I think she's telling the truth. I'm not going anywhere. Now back off before I do something drastic. А така как? She doesn't have the scar. What? Oh, you're right. We've made a mistake. Now move along before that mouth of yours gets you into trouble. Next time you're looking to pester someone, make sure it's the right person. Foreigners. What a nuisance. They thought I was some other Red Guard woman. They just wouldn't leave me alone. I hope they get lost in the wilderness. Добре. Не е нашата жена, която търсим. Аз съм много далеч от там, където трябва да отида. И нека да поправим тази грешка. Я да видим тези магии, какво правят. Мисля, че от Destructionите, да, Firebolt. Я да видим. Хареса ми. Хареса ми. Имаше табелка на едно място, която посочваше, че е на сам пътя. Нека и тази магия да я направим приоритетна. Странно, че е това копче за тичане. Много странно бих казал. Защо съм забил в коренно различна посока, въобще не ми е ясно. Нека си потичаме, какво толкова станало. Имаме пещера. Да се занимавам не с нея. Кой знае какво мога да открия вътре? Колко ми е инвентара? Нямам място много. Да, няма да е сега. Някой? I am waiting for a good death. Yes,
Were I to simply lay down and die, it would not please Malekith. My time has come. I am old. Too old to become chief. It would be wrong for me to take wives at this age. So I will die. Malekith has given me a vision of a glorious death. I am to wait here until it finds me. As you can see, it has not yet arrived. Vabbè. Indeed. One should find his death while he can still call himself a proper man. We orc men are not like these Nords and Imperials who carry on until they are brave and their hair falls out. To cling to something past its usefulness is unseemly. How much more so when that thing is you? You should leave. I don't want you scaring off my good death. Не искаш ли да ти помогна? If you are not here to grant me a good death, then you can leave. Perhaps. Are you sure about this? We shall see. Never should have come here. Not quite good enough, are you? Аз и моето приятелка удрям. Тъпя вълк откъде се появи? Той не умира от огън. Безкрупулен е. Помогнахме му. Това беше неговото желание. Да не се чувствам гузен. Нека да го претърсим. Добре, нищо ценно. Къде е Вълчо? Да му вземем кожичката. Добре. Продължаваме нататък. Добре. Ето това е пътя, който търсих. Май. Да, то е. Ще открием и други гадове, сигурен съм. Последно не е по-рински лобове. Много вълци в тази гора. Но пък много кожа е това. И аметист намерихме, добре. Това е много добре. Голяма гледка. Голяма гледка. Принципно самото не е хора, които си падаха от попоини. Такива гледки са ми много любими. Ти какво си? Заек. Ще взема кръчето, опеченото. Стига да не паднеш. Качихме ниво на нещо, ама на какво? Сигурно на Destruction магиите. Тичкаме. Чао, Вълчо. Добре. Какво е това? Всяки сте капани. Не съм сигурен, че се движа в правната посока. Пак щипнах на някъде. Не където трябва.
Da, определено. Дай косо. Да пресечем ето го пътя. Или не е това пътя. Боже, къде съм забил? Отново. Така. Припомням се постепенно играта и се надявам в много скоро време да влезна в ритъм. Интересни неща има тук, пещери, работи, истории, но тя ще ги разучим в последствие. Така, не трябва да съм тук. Или трябва? Не се знае. Трябва, не трябва. Кой определя те неща? Добре, почти съм там. О, фак! Така. Изгори, гад мръсна. Няма умиране тоя изрод. Умри, бе. Някой друг да ми дойде. Умри, бе, изрод. О, бягай. Добре, добре. Не вярвах, че мога да го победя. F5. Коренче. Взимаме го това коренче. Да видим какво друго ще си намерим. Нищо. Това е странно. Нищо ценно. Прибихме трола. Колкото и да ни ми се вярваше. Но това не означава да си повярвам, че съм безсмъртен и да се впусна в мегабитките. Ей, изтърва ги те изроди. Е, не са изроди, те са диви кози. Ах, как те изтървах? Трябва да се науча да стрелям с лъка. Ех! Тичаме. Добре, козата. В газа! В газа! В газа! Моята е козата, не е пипай. Така, къде трябва да отидем? Тук сме.
Оу, Рями. Кирка. Аз го обрах. Сега ще поприказвам с него. Raider was here, then gone. Went to gather plants and never came home. Nope, nope. Everyone looked and no one could find her. Wilhelm said she'll be back. Told Harvey not to worry. Raider will come back. With father I said goodbye. With mother I said goodbye. Raider leaves and Narvi can't say goodbye. Makes Narvi very, very sad. Narvi needs Raider to say goodbye. Нека да му дадем. Oh, thank you. Divines bless your kind heart. The mountain will eat you. Watch the mountain. Така. Или си човек, с който трябва да говоря? Искате да говорите, да говоря с бърдите, сивобрадите? Първо нека да огледаме тук какво има и какво може да продадем. Малко да се освободи от товара, че има много. Civilized people don't brandish their weapons unless they plan to use them. If I were you, I'd keep away. Take a look. Така, нищо интересно не мога да му продам. Освен чесъна. Greybeards are a solitary lot. I don't think they've ever ventured outside their monastery. We get the occasional pilgrim passing through here on their way to the summit, but almost all of them have returned disappointed. Dobre. Here, take a look at this. Some of the Jarl's men came by and left this bounty letter. Това е интересна задача. If you pass through again. A bite for a drink. Така, къде са тези? Защо не ми го дава? Като задача. Трябва да ми го даде като задача. А кой е Уилям? А, ето го. Вилхем, не Уилям. We don't get many visitors through here, unless they're headed up to High Hrothgar. There ain't much more to tell. They're haunted. You should stay away. Look, I've seen one of the spirits with my very own eyes. When it glared at me, I swear it burned right through my soul. I'm sorry, I was curious. Fortunately, they seem to be sticking to the barrel. I think they're guarding it. Certainly isn't helping my business any. Who'd want to rent a room anywhere near a haunted barrel? If you think there's anything you can do, be my guest. Ah, he's harmless. He's been in a state ever since his sister Raida disappeared over a year ago.
He just keeps to himself in what's left of his folks' farmhouse across the river. I just said that to make the poor guy feel better. I'm pretty sure she's dead. Rayda would gather ingredients from the small island in the river east of here. Then one day, she just vanished. I tried to look for her, but she never turned up. Добре. If you pass through again, така. Stop by. Нека да видим къде ме прати. Най-вероятно на този остров. Не ми дава маркерите. Това е много странно. Би трябвало да ми даде маркерите. Къде е следващата задача. Ето ги маркерите. Трябва просто да цъкне цялото. Нека да видим останките на тази жена. Обърках копчето. Всичко ще взема. И нека да видим къде трябва да го занесем. Извинявайте много. Това никак не е на здраве. На Нафри трябва да занеса останките на сестра му. Сори, Пич, тъжни новини имам за тебе. О, Рейда, Рейда, you live among the clouds now, dear Рейда. Нека да му кажем истината. No, no, no. Нарфи never got to say goodbye. Now Нарфи's all alone. At least Нарфи has Рейда's necklace. Reminds Нарфи of his sister. Thank you for giving this to Нарфи. Ооо, Дедрахард, супер, супер. Много неща имам, които може би трябва да ги продам. Къде е Дедрахард? Ето го. Това ще мога да го използвам за направата на различни оръжия. Така. Ще разтоваря малко и тогава ще се върна да изпълня тези задачи, които ми зададаха в това селище. Some good pieces up. I don't claim to be the best. Looking to protect yourself or deal some damage. Така, тук нищо не мога да ти продам. От оръжията. Този лук няма да ми трябва. Не искам да използвам оръжие, което се носи с две ръце. Добре, всичко друго си имам, нали? Така.
pravim na kožu. U tovo za šijene. Žalko će i ta koža ne može da stane brzo kato drugite nešta. И да направим каквото можем тука. Не бе. Хайде. Добре. Лошото е, че не вдигнахме левел както ми се искаше. Добре, продадахме ги тези неща, да видим какво друго имаме. Нищо. Но пък имаме много ключове. Такива lockpick инструменти, с които да разбивам врати. Така, тук ще направим голяма пачка, сега като продадем костите на дракона. Не бе. Така, нека видим какво може да му продадем. Всички тези неща продаваме. Дори и сърцето на човек. Рибка съм фанал от някъде. Добре. Остави го без пари почти човека. Това не ми трябва. Books. Trinkets, odds and ends, that sort of thing. Може би аметиста мога да му продам. Нека видим той какво продава. Всичките ще ги взема. Добре. Какви книги имаш? Я да видим. Никакви, които да ми харесват. Така. Ще се качим тук горе да видим какво може да открием. От магиосника какви книги може да си купим. Магиосника. Къде е магиосника? Ето го магиосника. Сел. Букс. I think you'll appreciate this. Fast healing. Това е добро. Добре. С това лекувам приятели, което също е доста полезно. Това е полезно.
това искам. Определено искам тая книга. Това е за сега, нямам пари повече. Така, fast healing. Така, нека да ги нагласим сега. Това ще е 7. Това ще е 3. Добре. 3. One of the new servants? Remember that I love my meat and rare. Ка. Здрасти, момиченце. И тук ще завърша с тази серия. F5 и ще се видим отново в следващата серия. Довиждане и всичко най-хубаво!